Случвало ли ви се да източвате вода от басейн или да се справяте с наводнения на битови помещения, като мазе, шахта или двор? Става лесно, ако имате точната помпа. Доверете се на дренажните помпи G-Max. Те работят изцяло потопени във вода и според степента на замърсяване предлагаме 3 отделни вида. При сравнително чиста вода изберете модели, които изпомпват вода с неабразивни частици до 5 мм. Когато водата е замърсена, са нужни помпи, които изпомпват частици до 35 мм, а при спукана тръба за битови отпадни води, когато водата е силно замърсена, на помощ идват дренажните помпи G-Max, оборудвани с нож или с дробилка. Те надробяват едрите частици, които могат да запушат помпата. Всички дренажни помпи G-Max са снабдени с вграден или външен поплавък. Той автоматично включва и изключва помпата при постъпване на вода за изпомпване. В следващото видео ви показваме как да свържете две дренажни помпи с защитно табло. В случай, че имате въпроси, нашият екип е готов да ви помогне.